тихо в този час сега, хваля Тебе, Господи, казвам, свят, свят е Господ Бог. Тихо в моето сърце, с тази песен на хвала, казвам, свят, свят е Господ Бог. И във всеки мой ден, полемича пред Теб, давам слава на името Ти. И в моя живот, ще Те хваля и издигам, казвам, свят, свят е Господ Бог. Тихо в този час сега, хваля Тебе, Господи, казвам, свят, свят е Господ Бог. Тихо в моето сърце, с тази песен на хвала, казвам, свят, свят е Господ Бог. И във всеки мой ден, коленича пред Теб, давам слава на името Ти. И в моя живот, ще Те хваля и издигам, казвам, свят, свят е Господ Бог. И във всеки мой ден, коленича пред Теб, давам слава на името Ти. И в моя живот, ще Те хваля и издигам, казвам, свят, свят е Господ Бог. Казвам, свят, свят е Господ Бог. Казвам, свят, свят е Господ Бог. Богословът е Ма Боунс. Казва, всички Божии планове носят белега на кръста и включват отричане от себе си. Добре дошли на нашите размисли по време на Великия пост на 2 април, петък. Нека да чуем думите на Псалм 51. За първия певец. Псалм на Давид, когато пророк Натан дойде при него, след като той беше влязал при Вицавей. Смили се над мене, Боже, според милосърдието си. Според множеството на благите си милости, излечи беззаконията ми. Измий ме съвършено от беззаконието ми и ме очисти от греха ми. Защото престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мене. Пред Тебе, само пред Тебе съгреших и пред Тебе сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш, и да излезеш непорочен, когато съдиш. Ето, родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Ето, понеже желаеш искреност вътре в човека, научи ме на мъдрост в скришното на сърцето ми. Поръси ме с исоп и ще бъда чист. Измий ме и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновява е вътре в мене. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващия дух нека ме подкрепи. Тогава ще науча престъпниците на Твоите пътища и грешници ще се обърнат към Теб. Избави ме от виновността за кръвта, Боже, Боже на спасението ми. И езика ми ще пее високо за Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще разгласяват Твоята хвала. Защото не искаш да Ти принеса жертва. Всеизгаряния не са Ти угодни. Жертви на Бога са дух съкрушен. Сърце съкрушено и разкаяно, Боже, Ти няма да презреш.
стори добро на Сион, според благоволението си. Съгради стените на Йерусалим. Тогава благоволението ти ще бъде в жертви на правда, в приноси и все изгаряния. Тогава ще принасят телета на жертвеника ти. Амин. Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички ни.